Намираме се в Северозападна България и наблюдаваме жътва на 5 комбайна от най-големия клас APS Sinfoil Hybrid Lexion 8900, агрегатирани с хедери Convio 1380. Моментните добиви за деня биват между 700 и 900 кг. Средната скорост, с която машините се движат към момента и то при натовареност на двигателя, около 50%, е около 7-8 км в час. Зърнокомбайнът Lexion 8900 е с мощност от 790 конски сили, двигател MAN,